За какво мечтаем в средата на пролетта? За нова любов, може би. За летен лагер и купон, от които остават незабравими спомени. Виждам, че в залата се усмихват повечето хора. Време е да поканя при нас приятелите ни от танцова школа Каданс, с които лагеруваме, танцуваме и се любуваме на морето, небето, звездите заедно. Този прекрасен лагер беше организиран от фирма Eurobreak, която всяка година се грижи за нашето лятно настроение. Ние знаем, че изпълненията на школа Каданс винаги носят свое послание за нашия зрител. Сега вижте и вие какво ще ни разкажат в шоуто «Да спасим природата». Изпълнява Василия Павлова. I bless you.